Джонни! Как ты? Ай, телетавичный. Ай, Майкл Гаспар. Ай, как время, а? Средно жалостно. Я поддержала. Так, да. Слушай, американцы прали пари от мъртвите. Ги краля, они живи и мъртви. Неко мъртовечница ги крие. Боже, саче, мъртви да гре, майки. Защо ги крие? Правя пари от това дозволите за кремиране. Да. Ама слушай, то у Америка. Кай може у Македония такво нещо? Тук как са банкари, извършители. Пичка си мачина, майки ми го спалим. Кой не? Ромнини, кай ке со грешни въртов човек. Че те закопачи, бе. И къде са загнати нотари, извършители, банкари, курса пълци. Слушам и на... Трамп му диши дивана, да. Нареди от това, дзидат Мексико. Дзидат да го фърват срън. Защо? Да се сгрея на жещини, бе. Трампи. А това тунелите под него како ќе ги фарва, бе? Зелени. Това е телетаби си, ни задни. Фали паметна секаде. Разгули.